покажи ми как го правиш. Аз не мога да се справя. Я ми покажи ти как го правиш. Ти очевидно много разбираш, а? Така се оказва. И според тебе как се оправи, мамо? Я покажи на мама. С отверката ли се оправя? И сега какво се прави друго? А това как се използва, мамо? Вау, тези как се използват, мами? Дори мама не знае как се казват. Нито на български, нито на английски. Внимавай! Днес е 4 юли, нали ти казах, мамо, и заради това ще има много такива фойерверки.